Тъй, здравейте в бокс YouTube, аз съм Денто Форалт и тука трепеме в GTA. Всичко по лица и ще избягаме от теб. Има ладички, така. Сега ще понабием някой, опа. Ето сме изглежда готин. Да го прибием. Латка е моя! Давай, давай. Кинти! Взехме кинти! Нищо няма да реша. Нищо. Опа! Полицай, полицай. Кинти, дай ми кинти. Бля, дай, но си зажда. О, ти имаш кинти, маршо. Сега ще отидем, вземи бухалка! Готови сме. Let's go down here, down here. И така. Гледай какъв дрифт, бе! Да, продължаваме. Трепи наред, трепи, блъскай полицаи, молицаи. Изнема таскова, не ни трябваше вече. Уили, на мускули си ми се правиш, Уили. Дай ми парите. Така. А ти, Уили, на мускули си ми се правиш, Уили.
имах си, бе, пари ми давате, нямаше нужда. Аре, Уили. О, ти ще бе, Уили. Ти ма се скълза. О, но. Ябка. Ти бизнесменчето. Така се излезе. Опа, вече чичко полицай ме гони. Имаме кентаци и ще купим нещо. Тарарара. Сега взема лиш на този етап. О, бич, ама ти нещо искаш да ми направиш ли? И ти ли? И ти ли, мъжа? И ти ли, и ти ли, бе? И ти ли, бе, мъжа? И ти ли, бе? Аре, ла тебе, мъжи, ла бе, ла бе, нещастник. Е, лабе, аре бе. Си много отворен е, лабе. Come on, baby, хайде, лава. Ела ми де, ела ми де. И ти ми ела, хайде де. Мах шот тъпа. Убиха ме! Ноу! No! Айде, чао.